Не може да се отрече страхотно темпо за двамата пилоти от Шумен. Браво бе! Много чисто. Много карате. Ама не, той не кара, той е трошач. Мартина е това. Няма кола. Има. Няма кола, дето да не прави. Страхотно темпо, според Иван Маринов, екипажа на АСК Стара Столица се движи приблизително с темпото на шампионите на България Димитър Илиев и Янаки Янакиев. Нека да видим какво време ще запишат обаче на финала. Вижда се много добре подготвеното Mitsubishi Lancer Evo 9, но пак ви казвам, не знам какви бяха притесненията на тандема, но видимо са се справили с тях поне към този етап от състезанието. Тук.